сме за последното състезание от сезон 2024, най-голямото. Пътувам за София, откъдето ще взема моят съпорт, моята приятелка Правда. И оттам пътуваме за Атина, където в събота стартира Спартатлона. Най-голямото събитие в света на асфалтовите ултри, 246 км, предимно по асфалт, има минаване през планина. Старта ще бъде в събота в 7 часа. Започваме пътуването към една мечта. Спартатлона, срещата на най-добрите и едно легендарно състезание от Атина до Спарта. Това е началото, старт. Не, ще направя влог. Здравейте! Това ще го изрежа. Вчера пристигнахме. Поспахме. Утре си ходим. Първо на една бензиностанция. След това се настанихме в хотела. Пак спахме, естествено. И вечеряхме с останалите. Снощи до късно правихме програмата за състезанието. Планове и стратегии мъдрихме до 2 часа през нощта. И сега отиваме за номерата да вземем. Ще хапнем. Ти нещо ще допълниш? Да, гладна съм и ми се пие кафе.
И объркахме пътя. Не е за първи път. Жалко, че не успях да пусна GoPro-то от центъра на Атина. Където моят навигатор... Който разболя. Това не е вярно. Вярно. Аз не съм болен. Болен. Не съм. Болен. И разболя и мен. И... Гледай сега къде вървиме. Въобще не сме тук. толкова. Μετά από ξενή. Коя са номерата? Хотел Оазис. Минахме, снимахме се. Сега продължаваме нататък. Включване от плажа. След малко се прибираме. Имаме да вземем още няколко неща. Взехме номерата, взехме всичко, хапнахме. До утре сутринта няма да ям нищо, да може да тръгна на празен стомах. Както винаги. И вече ще зареждаме по време на състезанието старата схема. Да видим дали на толкова дълги състезания ще проработи. И така, на плажа. Не е точно спартанска подготовка и почивка, ама пак добра си. Вече пътуваме към старта. Моят съпорт си слага баджа. И така. You see, I'm more than 100 proof. I'm like a young gun running loose. Yeah, I'm only telling you the truth. It's the truth. I pray to win, pray to win. Watch me now.
win. I'll be the last one standing at the end. I play to win. Play to win, play to win, play to win. I play to win. Play to win, play to win, play to win. I play to win. If you wanna cut me, watch me bleed. And if you blind me, make me weak. Yeah. Oh, you could burn me by degrees. Yeah, yeah, yeah. But still there ain't nothing stopping me. Ain't stopping me. I play to win, play to win. Watch me now, this is how I lock it in. I play to win, play to win. I'll be the last one standing at the end. I play to win, play to win, play to win, play to win. I play to win, play to win, play to win, play to win. I play to win. Keep playing. I gotta keep playing. Keep playing. Oh! Keep playing. I gotta keep playing. Keep playing. I play to win. Play to win. Watch me now, this is how I lock it in. I play to win. Play to win. I'll be the last one standing at the end. I play to win. Play to win, play to win, play to win. I play to win. Play to win, play to win, play to win. I play to win. I ain't gonna tell no lies. I ain't gonna apologize. You can see just where I stand. You know exactly who I am. I'm taking everything I want. Don't believe me, then just watch. Standing like the earth is mine. Moving like I own this time. Hey, hey. 6 км. Някакво изкачване леко. Вече 2 км. Все още не е жега. 33 минути от старта. Всичко е точно. Само асфалт. Първите 100 км мисля, че ще са и така. Пътища, коли, магистрали и това е. Can't stop me now. Can't stop me now. Can't stop me now. I'm just doing what I do. Won't stop doing what I do. Can't stop me now. Ain't backing down. Can't stop me now. I'm just doing what I do. Won't stop doing what I do. Ain't afraid to bare my soul. Ain't afraid to walk on coals. Излязох на крайбрежието, 13 км. Вече се вижда морето. Час и 8 минути. Пълна водница, коли. Ужасно.
Хладно е още, така че всичко е наред. Страшен смог. Едвам се диша. Направо... Чудесна обстановка. Просто уникално. Определено не е в моята зона на комфорт тая обстановка. Ама е нещо различно и ми е интересно все още. Напред има много хора. Not trying to be your hero, it's the only way that I know. This battle is never through. Every risk that I take, every bone that I break, just doing what I do. Can't stop me now. Can't stop me now. Can't stop me now. I'm just doing what I do. Won't stop doing what I do. Can't stop me now. Can't stop me now. Can't stop me now. I'm just doing what I do. Won't stop doing what I do. Won't stop doing what I do. Won't stop doing what I do. Излизаме май от това село. Поне вече няма коли. Още не е станало жега. 1:56. Към 9 часа трябва да е вече. Ама... Това е някаква рафинерия. Адски смърди на дизел, на газ, на бензин. О, проходи! Проходи! Сега е момента. Малко трейл хумор. Взех някакъв супер зелен банан от един пункт. Ръснах и го изплюх. Еба си гадния. Няма да повторя тази грешка. Starting to believe
Да, той е с тях. С бял попник ли беше? Ще видим кой спира там. Сигурно ще е след Емо. Или е преди Емо. Може и преди Емо да е дръпнал. Еми, може. Дано да е след Емо, защото ще му дойде множко. Кой номер беше, Краси? 35. Само, че им кажи после през чека да минат. Да, задължително, сега ще им кажем. Да. Защото го беше тръгнали, не го запана. Искаш ли да сменим Здрав. Давай ми това. Давай. Искаш ли да сменим? Дай ми това и да тръгвам. Гелове. Геловете. Ето ги в клик. Вода да се полееш. Дай ми това ще. Не, вземи. Ядене! Мини през чекпоинта, да те засекат. Чека на пункта. Дай ми филията. Филията. Да, бе. През чекпоинта да те засекат. Да, и там напред. Направо давай. Да. Направо. Бах ти скоростното минаване. И какво не си изпил всичката пикня? Няма водата, да. Да, той по пунктовете може да е пил. То няма как да не вземе. Голямо качване тук. Направо след сапорта. Обстановката не се променя. Всичко е супер. Все още всичко е под контрол. Километъра е 70. Път без край. Chainbreaker, earthshaker, rainmaker. Yeah, another level. Chainbreaker, earthshaker, rainmaker. Yeah, another level. Chainbreaker, earthshaker, rainmaker. Yeah, another level. Се едно съм в пустинята, братче. Бах ти. Чувствам се точно като номад. Седемдесет и четвърти километър. Още 6-7 до втория сапорт. За да се преоблеча и продължавам. Фамозно! Красота! Метра надолу е. Само мини тук през това и продължаваме още малко. Да, само мини през това се чекира. Да, и натам. Айде. Айде. Още. Идвай горе на пътя. Просто е много наглъчкано тук и тъй се спира. Ето я. Дай ми тен. Тя е в това приготвяне. Ама съм я разпочала, така че направо ми е... Давай ми това. Още, сега сме при колата. Пред автобуса сме.
Давай, насам. Дай ми една сода и това. О, краска, браво. Чакай. Браво, момче, браво. Държиш се, браво. Сега да. Голяма жега, нали? Ами... Дай, яш. Сода ли искаш? Малко леко Ето ми къде е, дай. Нещо ние ако трябва да извадим, ако нямате лед. Има още една такова. Още една филия. Нещо, студена водичка. Добре. Хайде! Айде. Да, направо се успех. Айде, успех. Колко там? 150 км повече. 170. Добре, ще си добре. Значи не трябва да придобреш тук, нали? Не, аз по байерите ми е по-добре. Има още байерчета малко. Искаш ли количко Идеално. нещо? Но Сода. има и надолнища, да се напъват краката. Сода искаш ли? Да. И се пести човек. Ще взема. Планината следва голямата. Там и да си бавен, това ще е висок пулса, така че там нищо не мога да. Айде, свежи мисли. Аз не се мажа. Какво? Бе, чашка! Явно има чашки. Това ще послуша. Да, мерси. Това е форма. Хайде. Soles of my shoes are worn, the knees of my jeans are torn. Sweat coming through my shirt, keep pushing even though it hurts. I'm chasing what I know is true, there's nothing that I would not do. When everyone around me drops, I'm never gonna ever stop. I won't waste another minute, no I won't. I'm a man on a mission. I'm a man on a mission. I don't need no permission. Виж колко фенове съм ти намерила. Елай, на прозореца ето тук. Към ветровката. Така, това ще е за това съм спряла малко надалече. Много добре се движиш. Ветровката или ръкавите? Добре. Шишето съм ти приготвила. Имам там Искаш ли такова. друг бъв? Бъв не искам въобще. Добре, не искаш въобще. Добре, махаме го.
Води, ако имаш нещо за махане. Давай ми в чай. Добре. Нещо имаш ли за махане? Тук не. Ваше. Това взимаме. След 10 Къде км отивам ще те сега? видя. Отиваш на пункта преди планината. Там трябваше да ти дам ветровката, ама явно не. Ето това. Искаш ли вазелинче? Нещо да се намажеш? 10 км. Виждаме се и тогава почва планината. Тогава ли ще искаш да се преоблечеш или... Къде ми е бе? Ето ти е ветровката. Шапка? Искаш ли? Не. Добре. I'm a man. Ето го нашето момче, тръгнало е на разходка в гората. Спартанецо, помахай на камерата! If you're standing in my way, it ain't gonna be your day. Ето го моя спартанец, пътува от дълги и далечни земи. Това е спартанеца. А? Като рак съм. Ела насам, че идват коли. Айде, айде. Кажи на някой да ми намери фолио или яки шот направо. Добре. Звъня на правда. Как си ти? Ти си го пожела. Имаме още малко, с тебе съм. Също GoPro като твоето ще пратя после файловете, тъй че скоро. Няма да снимаме с две. Сега ще звънна на правда да я кажа. Голяма грешка с това там под планината да не си обия като дълъг клин. Иначе всичко се получи, всичко сработи, соли, с това схема бега, при обличането, храната. Не съм имал Човек, той е проблем с голям жегата. шах, те са много движещи се Обаче, неща, които могат да ударят. Да, Студа. Иначе това с обувките ми обърка. Ако искаш, качи се на цялата тротуара, че работа. така... Не знам как си. Добре, качи се хубаво. Иначе графика, всичко си вървеше, бягах Абе, в си. началото тръгнахте малко оптимистично, сега трябва да сме честни. Особено за жегата в началото беше бая бързо. Като... Само ще кажа, че графика ми беше за под 24 часа. Да, знам. В някои от чатовете Христо Цветков е писал, че има 71 човека за под 24 часа. Да. Само, че... Направи го, нали, тъй за масала. Да. Като, нали, в момента, в който усета, че нещо се обърква, дърпам ръчната и си карам. Обаче, като ми беше комфортно, не съм изпитвал някакви, нали, прекалено потвини, повръщане, да не мога да се храна, да не мога да приемам. Ако искаш, можем пак да излезем на булеварда. Може. Тук е наклонено. И другия момент беше това с измръзването. Да. Чакай само да минат тия коли. Върви напред, искам да хвана с този фон. Малко. Защото е жестоко. Да, измръзването. Значи на чекпоинт 49 човека ма зави. Да. На мачка ма, нали, такова ма. Да. Там имаш някакъв за 2 км. Да. Много бавен. 2,5 км в час между чекпоинтите. Супа ми даде ми чай. И на следващия Мариан ма настигна. Гледай си напред, говори, даже не не се ме притесняй. Да. Бат Данчо ма надмина и той запина. Аха. И на чекпоинт 50 стигам, оня ми дава чая и направо легнах. Той имаше походно легло там. Легнах, завиха ма с фолиото и му казах на момчето след 20 минути да ме събуди. Да. Той ме събуди, обаче нищо. Аха. Казах, човек, дай още 10 минути. Да. Пак още 10 минути, обаче то нищо не се променя. Да. Взимах им фолиото, лових го като нощница и айде на 20 минути на километър
Нищо. се придвижих до Правда Няма проблем. и оттам нататък вече страдание, ходене. Нищо. Той... Да не мислиш, че на Филипин му е много лесно. Да. Изпитал си го по правилния начин. Ама доволен съм. Да. В смисъл бягането си вървеше супер. И сега една банка глюкоза, като финишираш. Не се шегувам, слага ти ако искаш. Еми да ми слагат. По-добре е ти сложиш, защото тялото ти е... Мед съм изял. Не си изял достатъчно, вярвай ми. За тия всичките километри си изгорил сигурно 20 000 калории, ти не мога да издеш. Откакто почнах да хода, Да. откакто няма завиха, до сега нито съм приемал гелове, нито съм А какво едеш? взимал такова. Еми от Правда, дето взимам по една филия. Това е супер недостатъчно определено. Електролити. Става ми лошо и ми се Аз съм повдига, съгласен. и ми се Просто повръща. ти казвам, че със сигурност тази глюкозна банка ще ти помогне много, защото тялото ти в момента е всичко ти е супер изнасилено, само и само мускулите да те движат напред. Тъй, че много ще помогне да те вдигне, ако го вземеш. Пробвах да взимам гелове и взех 1, 2, 3. И щеш да повърнеш. Не, аз ги взимам. Ама нито бягам, нито... Да. Не, за вървение е окей. Да, за вървение е взимам окей. гелове и нищо не гора. Да. То няма смисъл. Добре, след малко са нашите хора. Наближаваме ги. Тук е Правда с тениската ти с знамето. Ама аз го знам, бе, аз съм бил тук. Добре. Аз нали тук покрих норматива. Да бе, верно. Не, аз ти казвам, те къде са в момента. Те са и тук някъде. Ако искаш по тротуара, ако искаш. По булеварда. По булеварда гледката е много епична, между другото, отзаде в момента с тия облаци. Ама и сега ще излезем. Спираме при тях и излизаме. Супер си човек, ева. Те даже в един чат, нали, гледаха там тия на... Викато и не ли... Много ми прилича този финал там, където нали Краси покри норматива. Да, защото е същото място. Супер човек, ева, смисъл, влизаш си в контролното време и оттам нататък вече супер много уроци. И мисля, че тези неща, които сега коментирахме, които сега разказа, просто почваш да си правиш списък как да ги отковаш, ако ще го правиш пак. А ти най-вероятно ще го правиш пак. Махай шапката. Давай, не ми говори. Обличай. Ти Не, няма. Има на шоштко. Няма, бе. Километър има. Ще го И тогава се Васили? Ето ти го фолиото. Горето си има медицински пункт, няма Да. Аз му казвам директно на банка с глюкоза. банките те сами ще сложат. Да. Ама биологичен с натриев хлорид. Да. Биологичен разтвор. I'm a man on a mission. I don't need no permission. I'm a man on a mission. Take it up now, take it up. I ain't waiting and wishing. Take it up now, take it up. I got that ambition. Take it up now, take it up. I'm a man on a mission. When you look into my eyes, you know you're gonna see that fire. If you're standing in my way, it ain't gonna be your day. Oh, bleeding till I own this dream, build it like you've never seen. Even at the mountaintop, I'm never gonna ever stop. I won't wait another minute, no, I won't. I'm a man on a mission. I'm a man on a mission. I don't need no permission. I'm a man on a mission. Take it up now, take it up. I ain't waiting and wishing. Take it up now, take it up. Oh, I got that ambition. Take it up now, take it up. I'm a man on a mission. Won't wait another minute, no, I won't. Wait another minute, no, I won't. I won't wait another minute, no, I won't, yeah. I won't
Yamamoto, congratulations from Japan, Yamamoto. Και από την Βουλγαρία ο Δημητρόφ, Κρασίμιρ Δημητρόφ, από την Βουλγαρία, από τη γείτονα χώρα. Καζιμίρ Δημητρόφ, αθλητής από την Βουλγαρία. Από την Βρετανία. James Elliot. Медицинския персонал вече. Знамето, ако иска да го прибере. Това тениска ли? Да. Нали да не я облечеш и не? Финишърската, не, пази ме. И сега дай да говорим в медицинското. Ай го водим към лекарките. Айде. Трябва ли ти ръка нещо? Натам сме. И с него да ги накараш. Да. Κωνσταντίνος Μάμητας τερμάτισε. Ακόμα ένας Έλληνας δρομέας. Кое другите ли? Не, само не. Само един. Германия. Кажи им за глюкоза. Не, те са само състезатели. Окей, добре.
Дай знамето, Краси. Дай го знамето. Няма да те стопля. Айде, отивай стоя. Браво! Най-бързата ти Миля! Тя става раби колко е? Да! Давай! Браво!